Здравейте! Казвам се Венелин Тодоров и съм от България. Тук съм на лечение за чернодробни болести и операция. Благодарение на Turkish Medical Center се лекувам в болница Башкент университети и с помощта преводач, благодарение на нейната помощ, успяхме да се свържем, да направим връзка, да дойдем до тук. Благодарение на екипа на професор Феза, на доктор Тъмно и доктор Съм, благодарение на техните грижи, които положиха за мен и усилия да претърпя на тежка 11-часова операция. След това редица интервенции, днес имам честа да съм пред вас, за да мога да изкажа своята най-искрена, най-лична благодарност на всички от целия екип и на цялата болница. Благодарение на тях днес се чувствам чудесно, благодарение на целия медицински екип, на сестрите, на санитарките, на международния отдел, абсолютно на всички. Още веднъж благодаря ви.